10 храни, подпомагащи борбата с излишните килограми. Първата от тях това са крушите. Честата употреба на твърди круши е много по-полезна от овесените ядки, защото веществото арбутин активизира обмяната. Втората храна това са доматите. Те съдържат вещество, което стимулира чувството на засищане и претъпява апетита. Трето, добре ежедневно да се консумират 50 грама твърд кашкавал. Четвърта храна това е черният фасул. Той понижава нивото на кръвната захар и склонността на организма към трупане на килограми. Пета храна това е чесънът. Той понижава апетита, стимулира нервната система, освобождавайки адреналин, който ускорява метаболизма. Шеста храна това са яйцата и зелето, които действат по подобен начин. Седмо това е кафето. Сутрин е добре да пиете кафе. В него се съдържа хлорогенова киселина, която не позволява развитие на нечувствителност към инсулина. Осмата храна това е изварата. В 100 грама се съдържат 15 грама белтъци и само 80 калории. Не пропускайте полиненаситените мастни киселини. Те предизвикват чувство на ситост. И десетото да консумирате 3 супени лъжици зехтин дневно. Зехтина ускорява метаболизма.